Здравей, Нели. Казвам се Венелин. Здрасти. Искам да те попитам, хубаво ли е да си известен и всички да ти се радват? Има си своите хубави и лоши страни, но по принцип хубавото е повече, защото срещата с публиката е най-хубавото нещо, което може да се случи на един артист. Здравейте. Здравейте. Искам да ви Как се попитам... казваш ти? Габриела. Габриела, здравей. Имате ли музикант в семейството? Музикант, професионалист няма в моето семейство. Така аз поставям началото на професионалните музиканти в рода ми, не знам. От тук нататък времето ще покаже. Наистина. Здравей, Нели. Здрасти. Аз се казвам Ивелина. Искам да те попитам, за първи път ли идваш в нашия град и харесва ли ти? В Горна Оряховица, я да си спомня, всъщност май идвам за пръв път. Аз съм Виолия и искам да те попитам, мислиш ли да продължиш кариерата си в чужбина? Би било чудесно, ако имам тази възможност, музиката ми да достига до повече хора. И за това ще продължавам да правя музика на английски, която надявам се да се харесва на публиката. И така, ако имам късмет. Някой друг? Аз съм Марчина. Искам да те питам, притесняваш се преди да излезеш на сцената? Какво е чувството? Винаги преди да изляза на сцената има едно вълнение. Не знам дали е сценична. Някои му казват сценична треска. Определение винаги така има адреналин. И това е нещо, което те стимулира винаги да си на 100%. Искам да ви попитам, имате ли си любима песен и коя е тя? Съм на Кери Хилсън Lose Control. Знаете ли тази песен? Да, много. Много ми харесва. Имаше един период, когато излезе, си я пусках всеки ден, минимум по 20-30 пъти. Но сега вече не чак толкова, но като я пуснат по радиото...